Добър вечер на вашата медия. Днеска се провежда в момента първото заседание на Обсловения общински съвет. И аз като негов участник се натъкнах на няколко така сериозни проблема, които не дават добра заявка за цялата общественост. Това, че вътре се търсят не ясно политически формулировки, а определени може би икономически интереси, и ако погледнете новия състав и председателите на комисиите, това показва, че единствената цел е да запазим поста на председател на Общинския съвет. И много ме заболя за тази безпринципна коалиция, която се формира само и само на една да се покаже, че силово може да се управлява този орган на супутенци. В няколко лични разговора се опитах с председателката на Общинския съвет да убедя, че е нужна по-голяма информираност на хората и че Общинския съвет не може да се превръща в една кръжочна дейност, в която да наделяват мненията, че гражданите едва ли не трябва само от някакъв сайт да се информират за някакви решения. Точно затова този орган се нарича Общински съвет, точно затова е масов, за да може и обикновените хора на Сопот да разбират какви решения се взимат и какво се случва. Защото ако не сме забравили, преди 15 дена имаше местни избори, на които хората казаха ясно, че този модел на управление трябва да се прекрати. Какво имам предвид модел на управление? Май месец пред общината се случиха няколко много грозни сцени. Посъветвах тогава и господин Личев и този екип да се подадат своевременно оставките, за да се опитаме да запазим поне лихвите и загубите, които ще търпат пряко и косвено върху общината, да бъдат спрени. Никой не ме послуша с насмешка. Същите тези хора днеска се реставрираха в комисията по бюджет и финанси. Нищо против личните качества на колегите, но не може в една предизборна кампания, в която ти си споделял, че това политиката, която господин Личев е извършил, да я сложим в новото управление, това са ясните сигнали на новият общински съвет. Госпожа Кацарова в така едни меко казано кръжочни действия се опита това нещо да ни го наложи. Тя му се беше подработила, меко казано, работата. И това няма да е работеща форма, защото забележете, ние всеки ден пристигат качено ни на имейлите на всеки един общински съвет. Нова корекция от 550 хиляди от 2009 година. И това ще доведе до още по-големи загубите за тъмната местна общност. На мен ме същеше общинския съветник да бъде ясно политически доминиран, да се изразят позициите на ГЕРБ, на реформатори, на БСП, ясни политически. Нека да има дебат между лявото, между дясното, за да се търсят съответните решения. Какво мога да дебатирам аз с някакво движение или с някаква формация, създадена, ето видиш, на единствено заради едни местни избори? Ще се мъча доколкото мога като един обикновен общински съветник, чрез вас, медиите, чрез обикновените хора, да свеждаме какво се случва в този орган, но затъмнението, което се опитвате да наложат, не е правилно, не бива да се случва, защото младите хора, хората, обикновените на Сопот, имат право да знаят за какво става въпрос. Много ще ме боли, ако този общински съвет се превърне в една затъмнена територия с кръжочни форми, а не истински дебати, хората да могат ежечасно да получават информация. Благодаря ви за вашето внимание. Ами вие присъствахте и вие на току-що приключването гласуване за избор на председател на постоянни комисии и видяхте какъв цирк беше. Нали? Не може представени групи с по 4 общински съветници, с по 3 общински съветници да не ги избират като ръководители на отделни комисии, а примерно една група пръкнала се преди 2 месеца, нали, с 2 члена на общински съветници да поемат председателство място на 2 комисии. Това е пълен панаир и пълен цирк. Просто председателя на Общинския съвет почна с добрата практика на Народното събрание, как се подреждат парламентарните групи на Народното събрание. И тази практика трябваше да се продължи. Трябваше да се предложи на представените примерно с по 4 депутати, 2 политически сили и 1 движение, всеки да си предложи по една комисия да се избере. След това на следващите трябва да се предложи, за да има демократичност. Тук не беше спазено според мен нищо. Моето лично мнение е, че по този начин, този общински съвет, не го чака нищо добро. Подлагам на гласуване
Комисията бюджет и финанси по азбучен ред, така е по-коректно, като ви уведомявам, че гласуването е явно и за да стане някой председател на комисията, следва да набере 9 гласа. По азбучен ред, госпожа Катя Николова Адърска-Даскова е номинирана от своята си група за председател на комисията. Който подкрепя госпожа Катя Адърска, моля да гласува. Девет гласа. Против. Един, двама, трима. Въздържал се. Ако извинявам се, двама, да. Кой? Трима, пък и да иди. В момента господин Дойнов ми помага с броението, ще му помоля да проявим този сектор. Така. Госпожа Адърска събра минималния изискуем вод от 9 гласа. Отрицателен вод кога може? Сега е след... И това е гласуване. Аз съм гласувал отрицателно, имам право да дам, що не. В момента гласуваме персони, ясен е вода. Вие гласувате против, няма проблем. Не е много от... Добре. Имам право да обясня, защото съм гласувал отрицателно. Искате да обясните защо сте гласували? Да. Заповядайте. Защо сте против? Да, държа да се знае, защото Общинския съвет с дейностите и функциите, които започва да работи, се превръща в кръжочна дейност, за да не се вменяват постоянно някакви процедури от вас като председател. И ви гарантирам, че и хората на Сопот преди 15 дена гласуваха ясно, точно и категорично, че се иска промяна на модела на управление. Гласувам ясно и категорично против, не че думата като общински съветник някой може да ме отнеме, но тепърва пред господин кмета и пред новото ръководство на нас като общински съветници предстои един бюджет от 2014, който е вече разходван по най-прозрачния начин и ние слагаме на тази комисия моите уважения, лични персонали към госпожа Адърска, нищо лично няма, но в политиката, която тя е заемала, тя е подкрепила този непрозрачен бюджет, неправилно разходван и така нататък. Искам ясно да заявя, като общински съветник, изпратен от хората на Сопот, че първо ще се боря за две неща. За по-голяма публичност на това, което се случва тук. Днес сутринта имах разговори с вас. Вие показахте новата коалиция, която се сформира. Не. Ясно и точно показахте новата коалиция. Новата коалиция отива точно в замазване на това, което се е извършило в община Сопот с това гласуване. Искам да са ясни и всички наши избиратели да го чуят, както и вашите избиратели. В момента аз ви гарантирам, не ми прекъсвайте, имам право на 2 минути да се обясня отрицателния вод. Тук се отива на едно замазване на Общинския съвет на превръщане кръжочна дейност. Това ви го казвам с оглед да се прикрие дейността на целия бюджет, който не е разходен, който е свършен, който е не разходен по прозрачния начин. На мен това ми беше днеска, аз нямах желание да бъда и си правя отвод в момента, но искахме ясно да се знае, че политическа партия ГЕРБ, заедно с местната коалиция за просперитет на Сопот, подкрепят това, което свърши Веселин Личев и неговия екип и предишния общински съвет. Гражданите на Сопот трябва да го знаят, кои са политическите партии, които застават за тези хора и за тези действия, за тези цифри. Благодаря ви, че ми давахте правото за отрицателен вод, правя си отвод, нека да не се коментира моето име. Пак казах нищо лично към госпожа Адърска, просто действията и политиката. Тук е място за политика, не е място за харесване. Хората трябва да го знаят това нещо, какво подкрепя политическата партия, които подкрепиха това персонално такова. Благодаря ви за всичко. Тъй като бях спомената персонално, да. Аз имам право да отговоря на това, което казвате. Да. Председателя на Общинския съвет... Право на лично обяснение... Да, право на лично обяснение, току-що бях обявявам, тъй като бях спомената персонално... И партия ГЕРБ споменах, не само вас, искам и медиите да го знаят, кои хора застават за този бюджет, който ти първа предстои като домокрин. И ни приемаме бюджет, господин Новаков. Ти първа тази комисия... Може да ми бъде дадена възможност за това, че бях спомената персонално... Не, това е нова коалиция, която ние знаехме, но тя сега се изясни. Господин Новаков, ако вие не уважавате институцията, в която са ви изпратили хората... Ама не ми давайте квалификации, моля се. Аз не ви давам на вас квалификации. Давайте.
Спазвайте, не съм ви дал квалификация. Господин Лаков, ще проявите ли добро възпитание, за да ми позволите да кажа, че аз... Ама моля ви се, какво ми е възпитанието, аз спазвам правилника, не ми дайте ви квалификация, ви госпожо. А вие защо ми давате? Значи спазвайте си правилникът. Спазвам го. И ми дайте си обяснение. Когато спазвам правилника, вие твърдите, че аз налагам процедури. Ако беше наложена процедура, различна от правилник, ето това е моето лично обяснение, вие можете да я протестирате. Така че това, което се случва в тази зала, е по правилник. И много моля с подобно изказване да ни манипулирате. Правилник се използва да се замазва и да се прикрива от хората на Сопот, директно ви оказвам, това, което е вършено последните 12 години. Много ви моля, това е заседание на Общинския съвет, в който има ред. Никой не е казал, че няма да има ред. Имам право на отрицателен вот. Разбира се. Това значи така няма да работи. При трима икономисти и по двама инженери, ние слагаме в лично също нищо лошо към госпожа Апас. В личен план съм казал на всеки и пожелавам всичко най-добро. Какво правим? Как ще работим? Аз си подам. Не искам да бъда член на тази комисия. И по съответния правилник ще прочета, че не съм го чел, аз ще излезе от тази. Аз съм възмутен от това решение. И ако продължава така, няма да работи по този начин до Общински съвет. Това беше едно силова демонстрация на вашата неформална база ви указа. Господин Лаков, много ви моля да се уважаваме и да вървим на тази поредно. Подлагам на гласуване кандидатурата на господин Николай. Аз си направих отвод, ви каза. Не може в кандидатура на гласуване сме, господин Лаков. Не, не искам правя си отвод, как не искам да съм председател. Процедура на гласуване сме, защо? Ще си направите отвода в процедура на номинации. Така че моля да ни гласувате за мен. Нето, добро. Подлагам на гласуване. 9 на 7 хода ми са. Не, не искам да го сега. Аз имам право. Съгласно закон. Става председател този, който е събрал минимум 9 или повече гласове. Нали има 9 веднъж? Може ли да има още веднъж 9? Не знам. Или как? Може да има 11, но аз не искам да ми се обсъжда името. На нас беше ясно да видим новата коалиция, която се е зародила. За прикриване на това. Всеки има право по веднъж да гласува за председател. Еми тогава той е сериал. И запазване председателство по място на Общинския съвет. Това е цялата работа. Нека да го знаят хората. Да, заповядайте, госпожа Дръска, лично кажи обяснение. Така, първо бюджет и финанси, комисията се занимава с докладни записки, които се публикуват на сайта на общината в... С този сайт хората нищо не знаят, какво се случва в този град, госпожа Дръска. Публикува се на... Да, вие имате 20 милиона задължения или говорите за сайта? Господин Лаков, ние сме в заседание на Общински съвет. Отново ще ме принудите... 20 милиона докарани от вас като председател на Общинския съвет и тая госпожа е била защитава и тази политика в продължение на един месец през изборната кампания. И това е бюджет, който сега ще ме поднася. Госпожо Адръска, за бюджета и финансите на общината. Не съм разполагала нито с повече, нито с по-малко информация, аз като председател. Решенията сме ги взимали с мнозинство, за да бъдат реалност. А по отношение на трима икономисти и двама инженери, да, инженер съм, но работя с бюджет. Така че съм компетентна, смятам. И съм работила вече 4 години в Общинския съвет с бюджет. Господин Новаков, ще си вземете ли мястото в залата, защото в противен случай това е безпорядък, че ми се наложи за 5 минути да прекъсна заседание. Не, добре да прекъснете 5 минути, да се почина и аз ще съм издавал. Благодаря, прекъсвам заседанието за 5 минути, ще помоля по един представител на политическите сили, както се решите да говори малко тук. За мен са гласували доста хора, така че... Може ли една процедура? Може ли да предложа Общинския съвет да има частен екстрасенс или сега не може?
Процедура, бе, дали може. Снима ли камера? Да, бе, снима, да. Много благодаря. Да. Благодаря за което. Вървим нататък. Има ли други номинации за председател на комисията по стопански дейности? Няма. Колеги, в такъв случай предлагам да прекратим номинациите. Който е съгласен, моля да гласува. 16 за прекратяване. Подлагам на гласуване комисията по стопански дейности да бъде оглавена от господин Георги Александров Григоров от политическа партия ГЕРБ. Който е съгласен, моля да гласува. 1, 2, 3. Как гласуваме? Всичко сме за. Не е всичко. 14 до тук против. Няма. Въздържал се. Един. Господин Максимов не видя как гласувате. За гласувам. Извинявам се. Значи 15 за. Не се чувстваше добре. Няма против. И един въздържал се. Благодаря. Отиваме към следващата комисия. Устройство на територията. Благоустрояване, комунални дейности, екология и земеделие. Имате думата. Съгласно таблицата, която е предоставена от нашата група, е предложена моята кандидатура. Аз съм за, само ще излезе 5 минути да се оплъда. Ако сте тук, когато гласуваме, да, ще можете да ме подкрепите, ако не, няма да... Не сме в процедура на битки, господин Данов. Не можем да работим. Кога да направим сега? Следваме на бият. Има ли други... Има ли други предложения за председател на комисията по устройство на територията? Аз въобще съм го оставил. Няма. Моля да прекратим процедурата по номинация за председател на комисията по устройство на територията, който е съгласен, моля да гласува. 15. Не е в зала. Има си място. Седи си на... Ма това е парламента, го нямаме наши. Или си биш там, или не влизаш. Дали моля ви се, колеги, използвайте дисциплината малко на вашето. И ми за! Благодаря. Ние само тук трябва да седиш, няма да тези. Вървим към следващата комисия. Следващата комисия е административно-правни въпроси. Извинявайте, ОКЗ. Тук е три комисии. Образование, култура, здравеопазване, социални и младежки дейности, вероизповедание, интеграция на малцинствата, спорт и туризъм. По предварително заявените желания са подали заявление движение 21 и реформаторския блок, съответно в лицето на Марин Лудоров и в лицето на господин Васил Максимов. Имате думата, колеги. Искате да говорите? Номинации? Не е гласуване. Да. Имате думата за номинации? Или да казвам, по тия двете... Думата? Да, давам ви я. Защото изведнъж и тримата поискахте думата и аз... Тъй като сме в парламента, нали? Коректно. Тъй като сме в процедура на номинации за председател на комисия образование, култура и здравеопазване, социални дейности и вероизповедание, в предложеният ви списък аз съм номиниран за председател на тази комисия, за кандидат за председател на тази комисия. Наистина тази комисия е оглавявам 2 мандата. Предвид на това, това е мое лично мнение, че искам да има обновление в тази комисия, аз си оттеглям кандидатурата за председател на тази комисия. Считам, че оставяйки като член в тази комисия, ще бъда полезен с опита си през тези 2 мандата в тази комисия, да работи комисията по-добре. В предвид на това, предлагам на моето място от движение 21 за председател да бъде номиниран Евгений Димов.
Аха, не оттегляте, а си предлагате другия човек от движението. Да. Добре. Отвод се записвам. Отвод като председател, да, добре, и предлагам нов. Господин Димов, искате вие думата, защото тримата дигнахте по време. Аз имах просто питане, не знам, още не съм запознат във връзка с провеждането на събранието, кога е удачно да направя питане. Питане писмено към кмета на... Не, не, просто... Процедурно ли? Процедурно, питане кога е. По всяко време процедурно. Процедурата означава как върви, номинации, имате по всяко време. Просто бих апелирал за малко по... За успокояване на тона, това не е най-добрият начин да изкажем нашето мнение. Не е по-градивно, мисля, че трябва. Господин Караконев беше следващия, който ви иска да бъде заповедан. Тъй като тук тази комисия има много дейности, аз бих казал, ще кажа няколко думи, защо нашето предложение е Васко Максимов. Разбира се. Образование. Мисля, че няма нужда да обясняваме, че Васко е наясно с образованието. Култура, освен всичко е и поет. Спорт. И чрез спорта той прави интеграция на младсинствата, тъй като при него има и циганчета, и турчета. Мисля, че това е достатъчно за да подкрепим кандидатурата на Васил Максимов. Благодаря. Други по отношение на номинациите, заповядайте, господин Новаков. Аз искам по процедура, не по номинациите. Слушам. Да. Значи, пак искам добре да ме разберете, че Общинският съвет е място, където всеки има право да се изкаже. Това, че някой има различно мнение, което не се харесва на някой, е втори и трети въпрос. Който има слаби нерви, както един бивш не успял кандидат за кмет, каза, който го изстрах от мечки и не ходи в гората. Това, че аз заявявам моя позиция, подаден проблем, само че Общинския съвет... Помнете ми в коя част е процедурата, тук в това, което ми казвате. Нямаме нарушена процедура в момента. Щом той имаше правото да ме апелира да се успокоявам и някой, нали? Също и това... Защото вие казахте процедура, да. А той каза кога мога да отправя едно питане. Е, добре. Благодаря. Да. Така, има ли други номинации за председател на комисията по ОКЗ? Няма. Колеги, да прекратим в такъв случай номинациите, който е съгласен да прекратим номинациите, моля да гласува. Всички 16. Сега, с оглед така направеното гласуване и с оглед азбучния ред, в момента пред нас стоят две кандидатури. Кандидатурата на господин Васил Максимов и кандидатурата на господин Евгений Димов за председатели на комисии. Ще ги подложа на гласуване по азбучен ред. Първа е кандидатурата на господин Васил Максимов, който подкрепя господин Максимов да стане председател на комисията образование, култура, здравеопазване, социални дейности, вероизповедание, интеграция на малцинствата, спорт и туризъм. Моля да гласува. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Против. Няма. Въздържал се. 9. Така. Следващата кандидатура е кандидатурата на господин Евгений Димов, който е съгласен да стане председател на комисията. ОКЗ накратко, както си я наричаме, моля да гласува. За. Девет. Против. Един. Въздържал се. Шест. Аз гласувал един път, аз ще гласувам два пъти. Гласувам само за една кандидатура. Аз не виждам защо трябва всеки път да гласуваме за, против и въздържал се. И така гласуваме, за да отчетем гласуването. Ако в бюлетината има две имена, ще пишем ли срещу това съм против, не, не пишем, но преди. Но така гласуваме за, против и въздържал се. Значи 4 години още продължаваме постоянството. Да не се разправяме между това, госпожо Адърска, нито пък те, като искате да дигнем ръцете и там не се разправяме. Ами ако излезе за 8 на 8, както чувам,
и против и въздържал се, тогава се прави балотаж, ама това е една друга тема. Аз пак съм пунктуална, а просто се опитвам да спазвам правилника, който всички сме си приели, защото го уважавам. Ще спазвам и този, който бъде приет на различен ред. Уверявам ви. Да. Докато все още стоя на това място. Заповядайте. Отрицателен вод, може ли? Разбира се. Да. Отново искам да взема моята лична позиция. Нищо против колегата, напротив, най-добри професионални, но подкрепям известна доза това, което Красо там потвърли. Не се отива на чиста политическа конюнктура. Не може едно движение, което е създадено 3 дена преди регистрацията, моите уважения към всеки един политически субект в сферата на демокрацията, хлъзгате са ви лично на тънък лед. Все пак Общинския съвет ПВК не е кръжочна дейност, разберете ме правилно какво ви говоря, това е с ясна заявка в това тежко затруднено положение на общината. Тръгвате в това да спасите вашия личен пост като председател на Общинския съвет, да се хлъзгате на тънък лед. Тук трябваше да се заяви ясна политическа позиция. Васко Максимов беше и като професионални качества по-добрата кандидатура, и като изявена чиста политическа позиция. Това ми е мнението. Благодаря ви. И аз ви благодаря. Уважаеми колеги, чувам се. Дързам да го направя това изказване, просто причина, че така както започна работа в днешния Общински съвет, лично на мен е като човек, който е бил 4 години общински съветник и също съм емоционален човек. Винаги съм се старал да спазвам етиката, нали, уважението в иерархията в Общинския съвет. Всеки има право да направи и да изрази своето мнение по един или друг начин. Но искам да ви призова, независимо аз си отдел, казва госпожа Кацарова, наметна, няма да вземеш отношение, значи аз съм кмет на целия град. Аз не съм нито на БСП, нито на ГЕРБ, нито на която е политическа сила. Не започнахте днешното заседание по най-добрия начин. Не искам да има пререкания за бъдеще. В края на краища сме дошли да направим нещо по-добро. Уважавам и господин Новаков и всеки един от вас. Така че ще ви призова, спазвайте добрия тон през тези 4 години. Лошо няма всеки да си изразява мнение така, както го мисли. Нека тон да бъде умерен. Така че равнопоставеността, която имате в Общинския съвет, наистина да докаже своята възможност с качествата на всеки един от вас и да вървим по правилния път. Така че, господин Новаков, ще ви помоля, нали, и за телефоните. Аз самия не си бях изключил телефона, за което искам да се извина, след това го изключих. Спазвайте етиката, така че да не спираме нормалното функциониране на Общинския съвет. Благодаря ви. Много благодаря, господин Гайно.